ще помня, че някой обича. Има много звезди и за вас. Искам да знам, че още мога да те усещам както и преди. Искам да знам дали това си ти. Ако някога трябва да знам, че още мога да те обичам както и преди. Трябва да знам дано това си ти. Ако някога... Сега ще ми помагате малко, готови ли сте? И... И вие! Страшни! Ако някога пак ме прегърнеш, от очите ще бликват сълзи.